какво стана Ютуб? Ютуб is back, най-накрая. Днес ще снимаме тренировка за крака. И сме в The Dungeon Gym. В Дубай. В залата на Абдула. Естествено. Не искам да ходя в Бинус. Бинус ми е твърде комерциална и не ми харесва. Днес ще тренираме крака. Но това, което ще правим, е нетипична тренировка за крака. За мен, т.е. по принцип това не е тренировката, която правя. Днеска ще правим изцяло повече пъмп, повече стимул при пъмп, т.е. по-високи повторения, повече серии, повече обем като цяло. Идеята е, защото заредих преди няколко дена и тук идеята е просто да разредя малко колкото може повече. Да, това са новите тип видеа. И ако някой ми каже, че съм сам Сулек с шапката, просто повярвайте ми, това е най-удобното място да се държа микрофона. Така че ще го държа там. И реално сега загрявам още. Директно скачвам на загряващо. Като първо упражнение ще бъде лег екстензии, ще направя 5 работни серии тук. 5 работни серии, 20-25 повторения целя с по-кратки почивки. И след това ще минем към, не знам, следващото упражнение за квадрицепс. Загряваме още. Искам да загрея малко. Все пак трябва да се внимава. Се прави контузия. Естествено, по време на тренировка 15 грама есенциални аминокиселини. Това ми е интро воркаута. Креатина се го пия след тренировка. Няма зачем как спит креатина. Просто съм миксирал протеина след тренировка с креатина. И глутамина ще го спия заедно. Да. Като цяло, тук тренировките за крака стават брутални. Не само за крака, за всичко, защото самата зала разполага с кеориди, където няма никъде кеориди. И като цяло имам всичко да направя една перфектна тренировка. Днеска, както казах, ще правим само квадрицепс. Няма да правим задни бедра. Задните бедра ги тренирах с нощи. Правих тяга. Днеска трябваше да почивам. Обаче, да, тук съм, не почивам. Защото реших да направя квадрицепс малко. Чувствам се краката възстановени. Ще направя крака днеска. Утре ще почина. И след това ще направим бутъчна тренировка, която пак ще бъде за седмица, естествено. Та да, YouTube ще бъде редовен с тия клипове. Та надявам се да ви харесат този начин на снимане. Малко по-различен ще е, мога да се взема видеограф, но мисля да е за накрая. А за сега мисля да е така. Окей. Okay. Работим. Първа серия. Okay. 20-21 повторения. Да. И като цяло в момента сме колко седмици? 7 седмици преди Дубай Про. И всичко върви по план. Даже върви много добре. Да. Никога не носа шапки. Който ме знае, никога не носа шапки. Шапка носа единствено в момента ще носа заради клиповете, защото просто е много удобно да ми се откъм микрофона, отколкото да ми се лашка на тениската. Малка грешка, осъзнах, че съм записвал в 4К и ако записвам в 4К, паметта на телефона ми ще свърши доста бързичко, защото 4К и особено 60 фрейма дърпа доста място така.
реших да го оправя. Трябваше да дълбочекна. Та почехме около минута. Отново, тази страйф машина е много хубава, защото страйф машината може да бъде нагласена на три точки. В коя точка да е най-тежка? В началната, в средната позиция или в крайната. В случая в момента съм го нагласил на в крайната да е най-тежка. Тоест, една идея по-леко е в началото, докато след средата става малко по-сложно. И това е мое предпочитание. Не е нищо специално. Да, това бяха 24-25. Като цяло, тренировките, в които трябва да помпя повече краката, са много по-тегави. Отколкото тези, в които трябва да правя по-ниски повторения. Лично, за мен. What's up, Педи? Big man. I'm good, bro. How are you? Минавам към серия номер 4. Като ще сложа целия стак, който е, не знам колко е, 250 паунда, в килограми са 122 килограма. Окей. Който се чуи как да преобразува паунди в килограми, делено на 2,2. Същата работа е при, ако иска да преобразувате килограми в паунди, естествено, по 2,2. И затова категорията 212 се казва 212 паунда, т.е. 96 килограма. Да мори много. Окей. Това беше тежко. Ще направя дроп. Окей. Ако някой ме пита какъв ми е сплита, горе-долу правя гърди. Правя два пъти бутоща с добавка бицепс. Правя два пъти крака. Правя задна верига. И два пъти гръб, т.е. задната верига е малко гръб и нормален цял ден за гръб. Общо взето, вече толкова години в залата и тренировки, знам как да се правя всичко. Без да следя някакъв план, някаква програма за трениране на някакви серии, почивки и прочее. Знам как да тренирам интензивно. Най-важното е да тренирате с интензитет. Окей. Минаваме към следващото упражнение, което е много неприятно, но ще направя за слеко. И то е една hack squat машина, която е на Cybex, мисля, че беше. И е ужасно тежка. Тя ме там. Така. Пак казвам, че това е ужасно тежка и неприятна Cybex hack squat машина. Вярвам, че някъде в България имаше, в някоя зала. Мисля, че имаше. Но наистина е много, много, много тежка. Т.е. ако на нормалната hack squat машина мога да правя с 10
плейта на страна. Тук не мога сигурно повече от 4-5. Okay. Но ще видим сега, не съм направо давно. А днеска идеята е пъмп. Няма само много кюра, както казах. Така, тук краката ми гледам да ги сложа по-нисък, станам си по-прибрани, да удрям изцяло предно бедро. Добре, това са три диска общо, но може още. Okay. Слагам 5 диска общо, 2 от едната, 3 от другата. И за тия от вас, които се чуят дали при машините има значение, дали ще има един диск повече от тая страна, един по-малко от тая, не, няма значение. Докато машината вари по една верига, това е без никакво значение. Има много интересна лек преса, точно до тая машина, не знам дали се вижда. Има в България на много места. И е много хубава. Фенса ми отново на Cybex-е. Но няма да бъде това. След това може би ще направя... Какво направя? След това може би ще направя... Българен сприт скот. Фенса. Окей. Почваме с първа серия. Това е първа, защото вече сме загрели достатъчно. Така че ще видим колко повторя. Всичко. Когато цяло повторя, цяло възможно е, но така че 15 ако хвана. О, не, повече са. Да, това мога да ги обзоря. Тя. Окей. 15. Като имаш някакъв резерв. Но искам и по-различна тренировка. Както ви казах, това не ми е типичният лек дей, който ще направя. Ще оставя малко повторение за резерв. Няма да го правя на 100%. Понеже вече правих крака. Три плейта на страна. Нищо удо. С 5 плейта направих 15, с 6 ще направя 12 в момента. Ще целя 12 да не падам. Малко по-дълга почивка. Като ще направя 12 и след това ще направя трета серия, която ще бъде с 3 плейта. И там ще направя AMRAP. Така нареченото AMRAP. Или преведено, аз мен и реп с пасиво. Всичко, колкото има в горилото, в резервуара, и аз горилото, колкото има в резервуара. Окей. Окей. Okay.
хубавата позиция на крака е много важна, преди да започнем да правите упражнението, да сте стабилни и да не кривите колената. Трябвам въздух. Това беше тежко. Това не е отказ. Ако тренирате по този начин и му казвате отказ, не е отказ. Защото видяхте, че нямах абсолютен стръгъл да избутам последното упражнение. Да, натоварих се. Обаче не беше ръпа е 10. Тоест, можех да избутам още 2-3 повторения. И ако имах спотър, можеше и 5. И тогава да го нарека отказ. Но както казах, днес пазим резерва. Okay. И са пълни с кръв. Помпим, разреждаме гликоген. Okay. Относно дроп светове, резползи, супер светове и подобни. Страхотно оръжие са да се използват, когато едем повече храна. И причината за това е, че колкото повече повторения правим, толкова повече гликоген изразходваме. Тоест повече енергия заминава в тренировката. Демек ще имаме повече апетит. Ще може да хапваме малко повече. Или поне сме сигурни, че това, което го едем като количество, го изразходваме всъщност. Но пак не са нещо, което трябва да присъстват постоянно. Аз ги правя на усет. Правя дроп сетове на усет. Когато искам, когато реша, че серията е може още малко да се извлече от нея. Респаузите същата работа. Респауза или така наречените клъстър сетове. Свършва серията. Почуваш 20-30 секунди. Позволяваш на тялото да възобнови много малък процент гликоген, защото тялото му трябва определено време да може да възстанови този гликоген, мускулатурата, която тренираме, да направим отново хубава серия. Затова казвам, ако искате качествени серии, 2-3 минути почивка. Но представете си, че правите серия, тотален отказ, почивка 20 секунди и така стават почивка 20 секунди, вие реално позволявате на тялото да възстанови една десета или една пета от този гликоген, който е изразходил за серията и го стресирате да изразходи още. И така. Следващата серия. Три диска общо. Максимално. Виждам ги около 20. Повече даже. Може би ще видим. Ой.
Окей. Това бяха 25. И не се усещам квадрицепсите. Буквално. Изтръпнаха. Изтръпнаха. Се полухаха бидони. Не знам дали се вижда, но да. Следващото упражнение, което ще бъде предпоследно, но не, всъщност ще бъде. Ще направим това и още две упражнения, но в момента ще направя бега сплит сквот. И тук ще направим само две работни серии. Ширски ровен дъмбел, с едната ръка. Важното е да имате добра опора и добра стабилност тук. И за да имате добра стабилност, това, което съветваме, да държите дъмбела в противоположния крак. Тоест, ако правя с ляв крак, ще държа дъмбела в дясната ръка. Аз така набирам най-добрата стабилност. Някои хора го намират като държат в противоположното, но при мен не е това случай. Тук направих 18-20 бройки, нещо такова. Целя всичко, не боря вече повторения. Целя абсолютно всички бройки. И както виждате, движението е доста съкратено, понеже краката са вече толкова напомпани, толкова кръв има в квадрицепса, че не мога да го разтегна целия да искам. Така че да. И вече не мога. Вече официално не мога да бъде. Затова казвам тук в момента леки килограми фанал съм чешерска дъмбел, но да. Буквално завършик. Мислех и лек преса да направя, но няма да направя лек преса, понеже няма смисъл. След това упражнение ще направим едно последно упражнение, което ще бъде адуктор. Малък трик, който мога да ви кажа. То не е трик, а реално е рио. Ако искате да ви изглеждат по-големи краката, не да са по-големи, но и да са по-големи, но да изглеждат по-големи, да направите иллюзията, тренирайте адукторите колкото се може повече. Тази вътрешна част. Сега ще обясня защо. Ако се справя крака така, не изглежда толкова големи. Но ги завъртя и се покажа адукторите, краката не стават двойни. Бодибилдинга е иллюзия. Напредя. Не мога да взема въздух. Не знам. Тренирам може би от 40 минути. Но така трябва е тренировката. Интензитет. Както виждате, не съм си гледал телефона. Не мога да го гледам, снимам с телефона, но дори да е така. Телефона ни е част от плана тук. Поне да дойда. Да дам всичко от себе си за един час. Час и 20 минути. И да се прибера. Просто имам време после да си гледам телефона. Да. В края на всяка тренировка в момента добавям малко готелс. Просто правя абдуктори накрая. Машина за абдуктори. И правете разлика от адуктор и абдуктор. Когато някой ви каже абдукция, означава разтваряне. Адукция, затваряне. Адуктора, вътрешната част.
абдуктора, външната част. Така че, да, след като свърша с следващото упражнение, което ще бъде абдуктори, ще направя още 3 серии изпомпване на абдуктори. И по-точно, защото, както знаете, днеска, днескашно време много се търси да имаш дефиниция на готелса в бодибилдинга. Така че да. Окей. Нека свърша тази серия. Как чуете, с левия крак ми е най-дея по-лесно, защото имам по-отворен таз, отколкото с десния. Но това е положението. Старая се да го оправя. Това е проблем. Окей. Просто отказах вече. Тотално отказах. Окей. Отказах им бедрата. Факт, I'm fucked, bro. Са толкова напомпани. Дори не мога да ги стегам. Окей. Това е абдуктор. Дай го сюда. И сега завършвам кръгата днеска. Но вече не се усещам квадратите днес. Знам, че тренировката е станала както трябва. Не ви трябва много, просто ви трябва хубав интензитет. И няма упражнение много по-добро от друго упражнение. Вижте кое е най-добре ви усещате, кое е най-добре работи за вас. Придържете се към него, ако лежанка с дъмбели работи най-добре за вас. Правете само нея. И понякога разнообразявайте. Окей. Серия номер 2. Малко по-тежко. Но пак, разумни килограми, защото вече просто няма смисъл от тежко. Вече няма смисъл от тежко. Краката са пълни с кръв. Лекото го усещам като тежко. Така че да. Окей. Добре, още една серия. 9 от 10 пъти на тренировката идвам без план. Без план на реално какво ще правя.
не я планирам преди. Може би се визуализирам как ще започна, как ще завърша. Но като идвам и като видя уредите машините, преценявам какво да правя. Сега, това е нетипичен лег дей, както казах. Ако беше типичен, щях да започна с лег екстензии. После може би щях да направя едно упражнение за задно бедро. Така имам загрято предно и задно бедро. След което щях да мина на тежък клек. Вариация на клек. Дали ще е пендулум, сквот, дали ще е хакен сквот, дали ще е сквот с на смит машина, на лост. Имаме трусквот тук. Някой видео ще направи трусквота. Брутална сквот машина е. Но днеска не иска да я правя. Просто е много тежка. Много е тежка. Трусквота е може би най-тежкия вид клек, който съм правил. Защото там ъгълът ти вари точно надолу. Точно надолу вари. Удря квадрицев се като нищо друго. И коленете също. Правя се ме с Абдула в една... В всъщност тренировката, където тренирахме с Абдула в YouTube. Там я правя. Okay. Последна серия. Това са 80 кг. Окей. Завършваме с Гутеос. И това ще бъде днеска. Часа е 5 без 15. Около 45 минути. 1 час тренировка. Солидно за крака. Толкова трябва. Ако тренирате както трябва. Така. Това е последното за днеска. В момента тренираме абдукторите. И това е много хубава машина. Много хубава машина. Ако се питате защо тренирам бос, обичам да тренирам бос като цяло. Колкото се може повече през ежедневието гледам да бъда бос. Да не обувам обувки и да имам едно цяло, да бъда едно цяло с земята, с почвата. Тоест, мисля, че наречете му, но това е факт за мене. Доста енергия разменяме с земята, така че колкото се може повече гледам да имам пряк допир с нея, дори и без чорапи. В момента съм с чорапи, защото залата е малко мръсно. Не пречи, че е мръсно, ще измия краката естествено, но така съм решил днеска. Плюс това тренирам крака и да, но колкото се гледам да гледам съм без обувки, гледам колкото се може повече да съм без обувки. Това е леко. Грешка, която много трениращи допускат е да разтягат по време на тренировка. Така давате грешен сигнал на мозъка, че тренировката е приключила и трябва да освободи кръв от мускула. Не, разтяга се в края на тренировката и не се разтяга много. Разтяга се по 23 секунди на мускул, не повече. Не нужно е повече. 23 секунди на мускул. В момента, като съм тренирал крака, ще разсегна за 20 секунди след тренировка квадрицепсите. 20-30 секунди пръстите леко, задните бедра, въпреки че не са натоварвани пряко. И това ще е.
Окей. Това беше. Няма правя трета серия, просто усещам, че вече не усещам нищо. Усещам, че не усещам нищо. По принцип след тренировка правя 10 минути стъпала. Пак за таргет на Gluteus, но ги правя в момента сутрин, понеже нямаме стъпала в залата. А сутринта просто след като свърша кардиото правя 10 минути пътечка с най-висок наклон, 15-20 колкото има. На много бавна скорост, много раздалечен разкрач, т.е. голяма стъпка. За да таргетирам малко повече Gluteus-те. Това е, хора. Разтягането ще направя отделен клип за него, но не е нищо специално. Надявам се този клип да ви харесва. Надявам се такъв тип контент да ви харесва. И ще снимам още. Ще снимам още, давайте идеи. И естествено, това е нещо за да просперира и за да бъде по-добре. Очаквам вашата подкрепа, коментари, харесвания, споделяния. Колкото се може, ще бъде от помощ. Благодаря за гледането и ще се видим в следващия клип. Peace.